подкрепя пострадалата наскоро Дебора. Един случай, който разтърси цяла България, 18 годишно момиче, което бе малтретирано от мъж, който е бил в надпири. И след това с 1-0 в първото домакинство. Сега възможност за Берой да излезе рано-рано напред в резултата. И ако трябва да бъдем напълно точни, около 67-та минута Серкан Юсин отбеляза гол. Гол, който дойде обаче след игра с ръка и бе отменена. След това Черноморе успя да победи. Сега възможност за попадение за Крумовград. Патрик Луан на границата на вратарското поле в изгодна позиция, от която да нанесе удар с глава Родриго Ачинели. Прекрасна игра във въздуха на Александър Колев, който успя да отклони топката така, че тя да бъде продължена към Александър Георгиев. Некото подаване на левият крайен бранител на Крумовград. И може би не край добре. След по-малко и по-малко стават познатите имена, особено след напускането на Симеон Мечев, който през последния сезон беше главната единица в състава на Берой. Берой, който сега излиза напред в резултата. Вини Трибуле, кой ако не той, обичайният заподозрян футболистът с четвърти гол от началото на сезона, отново повежда старозагорци напред. Тук по Таязмото. Дълго подаване, груба грешка там на Матей Шимич, който да бе поставен под напрежение, бе натиснат от Майк Севайус. Може би не прецени летежа на топката тогава, когато тя отскочи от тревата. И тотално загуби ориентация и координация спрямо топката. След това за Вини Трибуле бе доверието на Густаво Араголаса като единственият българин в стартовете на Сторка и може би за това носиш капитанската лента. Вячеслав Велев отново с добра работа търси подаване към Серкан Юсеин. Може да стреля Серкан Юсеин. Страни от левия страничен стълб. Отново подаване към Трибуле. Вячеслав Велев с важна намеса. Трибуле с нов шанс обаче. Ще стреля ли тук копване, което не намира очертанията на вратата? Със сигурност много перспективни футболисти. Отново грешка и отново възможност за Берой. Вини Трибуле може ли да направи 2-0 греда? Втората част. Патрик Луан, защо? Може би е основният въпрос, който изниква в главата на Неманя Миланович. Защо един от офанзивните футболисти на Крумовград бе в ролята си на десен край? Може и да спъне на Вини Трибуле. Това не се случи, та може би 11-метровия наказателен удар тука бива отсъден за игра с ръка. Запознал се с всички свои съотборници. Франческо Селесте може да изведе напред, да изведе Берое напред със втори гол. Удар на Селесте, спасяване на Янко Георгиев. Сякаш съдбата намигна на Крумовград, че гол не трябва да бъде допускан. Да видим дали това обаче няма да се случи точно сега. Вини Трибуле, дали отново не е героя? Е, съдбата намигна на Крумовград, но в последствие Янко Георгиев изключително разочарован, че неговият тим толкова бързо след спасената дуспа допусна втори гол. Игра с топката Вини Трибуле, но това ще бъде записано като автогол. Нямаше какво да направи тук деветката. Празник за феновете на Берое. Последен съдийски сигнал за първата част. 2-0 в полза на домакините. Драматичен завършек на полувремето след пропусната дуспа. Берое все пак стига. След много драма, след пропуснати възможности в буквално последните секунди на първото полувреме, Берое все пак стигна до желаната преднина. Промени и в състава на аржентинецът. Франческо Селесте все пак обира овациите на публиката след пропуснатата дуспа. Отстъпва своето място на младият. Също много млад футболист е Дамян Йорданов, роден през 2005 година, атакуващ полузащитник.
последните 4 години неизменно. Един от първите моменти от началото на втората част, в които Деро е в близост до наказателното поле. На своя опонент удар на Васил Василев, рикошет, който изненада близо до своя близък къгъл. Дали топката отиваше в очертанията на вратата или по-скоро към левия страничен стълб на Ян. И всъщност е единственото българско попълнение в летния трансферен прозорец. Едвин Ласо отново изправя. Отнета топка, Божидар Кацаров продължава атаката. Димитър Тонев може да стреля, спасяване, след това отново удар. Родриго Ачинели до попадение в този двубой. Изглеждаше на линията на засадата Димитър Тонев в чиста позиция. Може би бе нужен по-точен, по-силен, плътен удар от юношата на Ботев Пловдив. Александър Георгиев напуска и отстъпва своето място на Мартин Сураков. Сураков с първо действие. Стреля Сураков. Напуска игра. Много се стара 22-годишният еквадорец с испанско гражданство. Сега на неговото място. За пълен дебютант в елита. Това е наистина ужасяваща програма. Възможно за трети гол за Берое. Удар, който минава страни от вратата. Беше готова публиката тук на стадион Берое. Какъв старт само на сезона в зелено-бяло. Последен съдийски сигнал на Георги Давидов. Вече официално.